Четахте ли? Чувахте ли? За Сара. Но кого беше тя жена? На Авраам. За какво е пример за нас Сара? Пример за вяра и покорност. Във 1 Петрово, 3 глава, 6 стих. Като Сара се покоряваше на Авраама и го наричаше господар. И вие сте нейни дъщери. Ако правите добро и не се боите от никакво заплашване. Сара е пример за нас на покорност. Как наистина ни трябва да се покоряваме на нашите мъже? Много трудно. Но тя е за нас пример. Не дайте да вземате пример от сериали, от различни предавания. Как те учат какви жени трябва да бъдете. Разбира се, ако нещо хубаво вземете като за полука, за съвет.